Добър вечер, това е най-новата клавиатура на SteelSeries. Тук нагласите чувствителността на копчетата. Нейното наименование се води като Астаджан. И сега ще ви демонстрирам, нали, най-лесното да влезна в LongJump сервер и да ви покажа, нали, горе-долу как става нещата. Ще скачаме на 220 блок. Сега ще отида на чекпоинта си. Нали, малко е трудно докато свикнете в началото, но после става адски лесно. Аз също така забравих, че може да свири. Чувате ли? Тук има по-ниски тонове за по-нежни. И ще започнем с най-лесното. Не стана. И баня. Hit Up Enter е най-голямата дисквалификация